Сигурни спортни прогнози представят Здравейте, приятели и любители на футболните прогнози! Аз съм Крум Димитров, а вие сте отново с нашия YouTube канал Сигурни спортни прогнози, както и с нашата рубрика Топ прогноза, в която избираме, подготвяме и анализираме един сингъл матч на около 2 коефициента. Преди да преминем и към днешната прогноза, ще ви приканя да дадете един голям палец нагоре и, разбира се, да се абонирате за канала ни и да натиснете камбанката, за да получавате известия всеки път, когато качваме нашата топ прогноза. Разбира се, може да ни последвате и в Instagram, където също даваме нашата топ прогноза. Имаме и Facebook група, в която вие може да споделяте прогнозите си с нас. И разбира се, Telegram канала ни, в който показваме нашият поглед на системата Martingale. Линкове към всички социални мрежи ще намерите в описанието. За днес сме избрали да анализираме за вас матча между Монако и Тулуза. Домакините се намират на 19-то място и всяка една точка им е жизненно важна. Затова е направена и поредната треньорска смяна, като Тиери Анри е заменен от бившия треньор на Монако Леонардо Жардим, който се завръща на кормилото след 3 месеца прекъсване. Но дали този факт ще бъде достатъчен за домакините, за да запишат първа победа след 6 мача, в които записаха 3 загуби и 3 хикса? Най-забележителното за последните 7 мача на червено-белите е, че в 6 са станали гол-гол, а когато са домакини са 4 от 4 мача с тази опция. За Монако ще отсъстват Стеван Йоветич, Джордин Буа, Уилям Вайнакър и Наул, а още няколко човека ще са под съмнение до последно. Гостите се намират в доста по-добра позиция, като вземат 13-то място и са на 8 точки от зоната за изпадане, така че и на тях точките ще са им адски нужни. Хубавото за тях е, че имат само една загуба в последните 7 мача. При тях опцията за гол-гол също е доста често срещана, като в 7 от последните 10 срещи е на лице. За Тулуза отсъстващите са доста по-малко от тези на съперника. Това са Келвин Амиян, Калиду Садибе и Яник Кахузак. Като се вземе в предвид важността на матча, смяната на треньора, която винаги е надъхваща, домакинството на Монако и сравнително по-добрата форма на Тулуза, мислим, че и двата отбора ще си разменят поне по гол, а за това говорят мачовете между тях, като за последните 5 са излезли с опцията гол-гол. Това е и нашето предложение за матча. Прогноза: Монако-Тулуза, гол-гол на коефициент 1.85 в Betfair и 1.80 в Еврофутбол. Благодарим ви отново, че се информирахте заедно с нас кой е най-сигурният матч за днес, поне според нас. Аз бях Крум Димитров и ми беше изключително приятно.